Да, хора, аз съм Иван БГ и днеска снимаме с Ания БГ в един сервер. Направо се измукът ми видя новия скин. О, какви яки айтем. От една игра сме. Абе, Мреш? не бе, няма снима. Що пък не? Аз хакове, да знаете. Споделям. Не да споделя клипа да ме видят, че обичаш да лъжиш. Съм с хакове. Служението до тупка. Искаш ли? Търти Апекс. Хозуни, 3В там нещо. То всички хозуницата трябва. Чета не! Паднане. Да. Добре, ще искаш ли поне аз да успя? Да, окей. Започвам. Ко? Ми е скина. О, да. Да, той има ужасен скин, сигурно да прави да ви каже. Що те правиш, бе? Надолу на някакъв мап съм, дето изобщо го знам. Да, хората да кажа, първи път сега познавам в този сервер. Не, играл съм, а просто за първи път играя Skywars. Да, защото той въобще за първи път играе Skywars от началото на живота си. Мотнима, който пита, че е добро. Той не знае кой е Skywars. Нали не знаеш? Тя не знае какво означава едно нещо. На кое? Как го? Ме култирах ли това? Може да ти кажа нещо. Къв нокаут! Добре, човек, двама целият едновременно. Знаеш ко? Какво? Мага, бе! Да ти кажа Пак не ко? имахме хора. Пак не може да играем хора.